5 начина да пречистите кръвоносната система с природни методи. Нашата кръвоносна система е реката на живота. Когато тя е чиста, ние сме изпълнени с енергия, сила и спокойствие. А когато се затлачи, усещаме умора, тежест, липса на тонус и здравословни проблеми. Добрата новина? Природата ни дава невероятни начини да поддържаме кръвоносните си съдове здрави и чисти. Ето 5 природни метода, които наистина работят. Първо, антиоксидантите, щитът на съдовете. Афа-водорасло, пикногенол, куркума, чесън, джинджифил и боровинки намаляват възпалението и поддържат стените на съдовете еластични и чисти. Антиоксидантите неутрализират свободните радикали, основните виновници за увреждане на артериите. Второ, пийте повече чиста вода. Кръвта е почти изцяло вода. Когато тялото е дехидратирано, кръвният поток се забавя и токсините се натрупват. Пийте вода на малки глътки през деня. Това е най-лесният и естествен детокс. Трето, движете тялото, за да движите кръвта. Разходки, йога, леко тичане, танци или дихателни упражнения. Всичко, което раздвижва тялото, пречиства и кръвоносната система. Движението подобрява микроциркулацията и помага на кръвта да се пречиства естествено. Четвърто, хранете се с съдоукрепващи храни. Авокадо, зехтин, зеленолистни, риба, сурови ядки и червено цикло поддържат съдовете силни, чисти и гъвкави. Това са храни, които подхранват сърцето и помагат за по-добра циркулация. Пето, намалете стреса и дайте покой на сърцето си. Стресът свива съдовете. Когато се успокоим, когато благодарим, когато дишаме дълбоко, съдовете се отпускат и кръвта тече свободно. Медитация, разходки в природата или просто няколко минути тишина. Това е истинско лечение. Грижата за кръвоносната система е грижа за самия живот. С малки ежедневни стъпки можем да събудим енергията си, да подобрим здравето си и да се почувстваме по-леки, по-силни и по-живи. Помнете, нашето тяло е мъдро и може да се изчисти само, стига да му дадем правилните условия. Ако искате още видеа за здраве, енергия и природно възстановяване, натиснете лайк и се включете в групата ми за здраве. Обичам ви, грижете се за себе си.